Здравейте пичове и добре дошли в това видео. Белят уикенд наближава, но какво ни пречи на нас да ви покажем нещо, което е на промо още преди белят уикенд да е започнал? Днес ще си говорим за тази бюджетна мембранна клавиатура на Razer, която в момента струва само 49 лева. Да, точно така, клавиатура на Razer, която струва само 49 лева. И какво ще си говорим за нея? Ами това е една мембранна много ефтина клавиатура и общо това са нещата, които ще ви кажа за нея. А сега, ако искате, можем да решим едно судо, което тук. Може да ми помогнете да си дореша судокото, защото просто нямам идея, коя цифричка да сложа тук. Може да ми напишете отдолу в коментарите как да го реша. Шегувам се, естествено, тази клавиатура наистина нямам много функции, няма много екстри, които Razer да са набили вътре в нея. Все пак това е най-стартовото нещо. Не случайно тук на кутията пише Essential Gaming Keyboard. Преди обаче да започнем да говорим за Razer Sinosa Lite, няма да е лошо да ви спомена за Белия Уикенд, който така тизнах в самото начало. Той ще започне сега на 18 и знаете, че при нас всичките наши сайтове Desktop BG, лаптоп, беге BG и така нататък имаме Бял Уикенд. Промото не е само в петък при нас, започва в петък, но продължава до неделя. Ще имаме много интерес интересни намаления и скоро даже в четвъртък може би ще пуснем така видео, в което да ви тизнем някои от интересните промото, които да очаквате през Белия уикенд, но сега просто ви казваме кога да очаквате Белия уикенд и че ще има добри промота, но това промо тук го имаме още от сега. Тази клавиатура в момента е намалена на 49 лева и искам да видим какво има в кутията на Razer Sinosa Lite преди да поговорим по-подробно за нея. Сега ще разберете защо гласа ми е така леко несигурен в почти всяко едно нещо, което казвам за тази клавиатура. Еми защото да, на пръв поглед опаковката изглежда като всяко едно друго нещо на Razer, което имаме. Когато отворим вътре кутията, имаме книжката на Razer с добре дошли в клуба, добре дошли в сектата, както се вика. Отдолу бележка нашата клавиатура и когато я пипнах за първи път, веднага усетих голяма разлика спрямо от другите клавиатури, които Razer правят. Но хей, все пак това е много, много, много ефтина клавиатура и то на Razer. Нещо, което така малко а, дори, дори ме дразни и не ми хареса толкова при а, кино -салайта, е, че тя наподобява на Black Widow. Не по хубав начин. Защото Black Widow е много красива клавиатура във всичките й форми, много готин дизайн с остър ъгъл отпред. Тук също го имаме този остър ъгъл. На същото място имаме Razer логото, което и тук свети, между другото, което е много яко. Но просто са използвани много поесни материали и самото усещане е сякаш си взели Black Widow, обаче от AliExpress. Отдолу в кутията имаме и книжки с инструкции и реших да проверя дали имаме и стикери на Razer. Имаме стикери на Razer. Сега, тази клавиатура Razer си носа Lite. Си носа ли е? Ки ли е? Сай носа ли е? Честно да ви кажа, аз не съм много сигурен, но няма как да знаем, защото дори Razer нямат този продукт на сайта си, както всички останали продукти имат. Повечето от тях де. Този продукт... Не успях да го намеря на техния сайт, за да видят те какво имат да кажат за тази клавиатура. Ако трябва да сме по-справедливи спрямо тази клавиатура и да не я сравняваме с Black Widow и тем подобни, които струват по 200 и кусор, 300 и кусор лева дори, тази клавиатура се усеща доста по-добре от мембранните офис клавиатури, които бихте си взели горе-долу за същите пари. Кабъл на синосата не се разкача и е гумиран и директно излиза от задната страна на клавиатурата. Дори отдолу нямаме място, където да го прокараме като някакъв кейбл менеджмент или каквото и да е било клавиатурата отдолу няма с какво да ни изненада, освен че имаме две кръчета, с които да си регулираме височината. Отгоре като допълнителни бутони и функции също нямаме никакви изненади, въпреки че между другото в софтуера на Razer, в Synapse, тази клавиатура има някои готини така, настройчици, които можете да пипнете, като например гейминг мода, който можете да направите дори автоматично да се включа, когато сте в игра и също така да се изберете точно какви неща да ви изключва този гейминг мод. Дали ще е Tab, дали ще бъде Audi F4. Имате няколко различни опции, от които можете да избирате да направите да се включва автоматично, да е включен постоянно или вие да си го включвате на ръка от шорткът на клавиатурата. И имаме и други силни неща от софтуера на Razer. Все пак това е софтуер, който е правен не само за клавиатури за 50 лева. Това е софтуер направен за всичките техни продукти, включително клавиатури за 500 лева, включително мишки за 300 лева. Така че се възползваме от някои хубави така Razer блогинки. Тук като например това, че можем да си къстамайзваме всеки един от бутоните с различни шорткати, които ги има в Synapse. Знаете, че в Synapse тези шорткати за клавиатурите, които вие да си се за различни функции, са подредени по категории и даже ви дават и идеи за това точно какво да правите с клавишите си. Така че дори да нямате идея какво да байндвате и как да байндвате, влизате в Synapse и там има много различни шорткати, отваряне на приложения, функции на мишката, които да байнете на клавиатурата и обратно. Просто много неща, от които можете да се възползвате в този софтуер и това на мен ми харесва. Когато става въпрос обаче тук за RGB, тази клавиатура не може да се изтъкне с много хубаво RGB. По принцип, Razer са марка, знаете, много обича да да наблягат на RGB-то, имат много готини ефекти от софтуера. Тук обаче са направили някакво изключение, направили са компромис, за да може тази клавиатура да дойде така на по-ниска цена. Много от различните ефекти, които сме свикнали да виждаме при резервските клавиатури, тук просто ги нямаме. Да, имаме RGB, можем да си изберем който си поискаме цвят на клавиатурата, имаме и тук там е, някой ефект, така че да се прелива от червено към синьо и така нататък, но не е нищо кой знае какво. Ако искате резервска клавиатура, която да има повече опции за RGB и като цяло по-добро RGB, след малко ще разберете защо. Може би Sinosa Lite не е най-добрият избор, има и Sinosa V2, ако искате нещо подобно, оставим и линк в описанието за нея, но тя е горе-долу колкото две и нещо си носи в момента на, на, тази цена, си носи Light D. Същност истинския минус според мен тук не е това колко може да си настроят RGB-то, защото ако трябва да сравняваме с клавиатури на нейната цена, много от тях дори нямат и софтуер, или пък ако имат софтуер, той не изглежда много добре и не работи много добре. Synapse също си има неговите косури, това, че например се апдейтва нон стопи и че иска да изтеглите, например, Chroma Studio отделно от Synapse, което не знам защо ни 9 мегабайта отделно са ги направили да се изтеглят, но както и да е, има си своите косури, но работи добре. Но това не е минуса, даже според мен си е плюс, понеже в Chrome Studio има така много неща, които да можете да пипнете. Дори на тази клавиатура, ако трябва да сравняваме не с скъпите клавиатури на Razer, а с ефтините бюджетни клавиатури за по 40-50 лева. Истинският минус тук на това RGB е неговата яркост. Просто тази подсветка почти не свети, пичове. смисъл, даже не знам на много от кадрите дали още ще забележите дали тази клавиатура е включена в компютъра и свети. Не знам, напишете долу в коментарите как изглежда в момента на видеото. През цялото време, докато снимам тази клавиатура, ще има включено RGB на нея, само да си знаете. И това ще го познаете по рейзерското лого, което се намира отпред на клавиатурата, което свети много по-ярко от клавишите поне имаме някакъв хубав елемент, който свети ярко и можем пък него да си го настроим да свети готино. Ако яркостта на RGB-то не ви е проблем и като цяло не сте много взискателен човек, когато става въпрос за RGB, трябва да имаме следващото нещо, което може би се подразбира от цената и от марката 49 лева, клавиатура на Razer, да, много ясно, че тази клавиатура ще бъде мембрана, няма да бъде оптомеханична, няма да бъде бежична, с HyperSpeed технология и така нататък, но това е ясно и не задължително според мен това, че клавиатурата е мембрана е минус. Това, че клавиатурата е мембрана е добре за млади геймари, е добре когато те разливат върху тази клавиатура, защото тук имаме някаква разливо устойчивост при киноса Друг плюс на Браните клавиатури спрямо механичните, естествено и шума. Това е нещо, което не засяга само младите геймери, засяга абсолютно всички нас. Предполагам, повечето хора. А, има, има хора, които играят в стая, в която някой спи приятелката им или все тая, или пък работят в помещение, в което има и други хора. И предполагам, че не искате на такива места вие да сте с най-шумната -най -най клавиатура. Да, естествено, можете да си вземете и с червени случва механична клавиатура, но тя никога няма да бъде тиха, колкото една мембранна клавиатура. И нека чуем как звучи Razer Synos. Салайта. Усещането на клавишите може да се усете, че е доста меко, но пък тихо. А ако ви харесва мембранното усещане на клавиатурата, тази клавиатура ще ви хареса със сигурност, защото е доста добре направена мембранна клавиатура. Въпреки, че в интернет, между другото, има опакване от хора, които използват дълго време синосата и имат проблеми с някои клавиши, които прекъсват или клавиши, които от време на време ги натискаш и се активира и друг клавиш, но все пак имате преди, че когато си купувате такъв продукт, имате и гаранция, която докато не изтече, можете да се възползвате от нея. А след като е изтекла, мисля, че ще е минало достатъчно време, че да направите апгрейд на такава клавиатура. А ако смятате да си взимате uh, Sinosa Lite и да използвате 5-6 години, не съм сигурен дали това въобще е клавиатурата, към която вие трябва да се ориентирате. Не забравяйте все пак, че ефтиното обикновено излиза и най-скъп. Не ми се повече време да отделяме на Sinosa Lite, защото няма и какво повече да кажем. Просто една наистина стартова геймерска клавиатура за млади геймери или за хора, които искат да имат някаква подсветка на мембранната клавиатура. Хора, които се кеват на Razer и искат Razer на ниска цена. Нико долу последното ще оставим за синоса Lite, също така и за Sinosa V2 на Razer, която е с малко по хубаво RGB, с медийни бутони, като цяло си има така апгрейди, може би в друго видео ще поговорим и за нея. Също не забравяйте, че имаме и бял уикенд, който започна на 18 ноември в петъка и ще продължи до неделя също така. Имаме и промокод Venom, така че можете и него да използвате за отстъпка. Не забравяйте ни последвате в социалните мрежи, в Facebook, Instagram, ще да кажа Twitter, сега Илон Мъск, като го взе, може и Twitter да направим. TikTok най-вече всъщност и не забравяйте да се абонирате за смартфон BG и също така напишете долу в коментарите. Сигурен съм, че някой от вас вече е ползвал си носата, вече най-вероятно и е изменил с друга, друга клавиатура. Няма да е лошо да напишете долу в коментарите вие какво мислите за а, тази клавиатурка, да могат хората да се ориентират по-добре и да преценят дали да си вземат нещо толкова бюджетно или пък да дадат малко повече кинти за хубава механична клавиатура на Razer. Това ще бъде всичко от мен. Чао и до следващия път.